aching. Smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. Wollt ihr da dazu? Komm vorbei! Что? Пак ще се прави да светлите. Колко е часа? Колко? Колко е? Не виждаш ли? Хората сутрин пият кафе, а ти... Аз тебе трудно те виждам. Как смъртиш, ужасен си. Ужасен си. Мъжът ти се прибира, Дай ми го това. а ти една чаша не мога ми да даде. Няма да ти дам чаша. Що? Няма да ти дам чаша. Жени! Чакай сега да ти кажа на тебе една история. С нощ. С Гошо много. Не, всъщност. Незабравима нощ. Песте е много съжалявам. Беше много добра. Ама разбираш и за какво нещо става въпрос. Ник. Беше невероятно. Не ти. Отиваме в Гошо. Поня в едно, ама наши за какво заведение става въпрос. Ниме. Имаше, знаеш какви момичета. Само за 100 лева. Нищо не ставаш. За 100 лева. Нищо не ставаш. Айде се. Кой ми звъни? Кой ми звъни? Аз я моя работа. Ти една целука ли ми даде? Не искаш и... Колик. Алкохолик. Прибрал съм се една сутрин малко по-пинал. Да. И колко са? Малко повече. А-а.